Предстои ти ремонт на баня. Това видео е точно за теб. Първо се кърти всичко и се прави нова замазка и ВИК-то. И преди да се положи грунда и хидроизолацията, е хубаво да си изчакат около 20 на дни. Хубаво да изсъхне замазката, никой не ги спазва тези мокри процеси. За хидрото е задължително да има ленти по ъглите, за да не спука на по-късен етап. Също така много хора не искат да слагат хидроизолация, което не е окей. Най-малкото поне в зоната на душа и на сифоните трябва да се положи хидроизолация. Това е така, защото дори да не тече на съседа отдолу вода, има микропропускане на вода все пак между фуги понякога, особено с годините, което довежда до напояване на плочата отдолу, изгниване на железната конструкция и в един момент, ако не вие, то хората, които са след вас, могат да влезнат в банята на съседа. След като са монтирани тръбите и сифоните, трябва да дойде фирмата, която ще монтира вратата, или предварително да я закупя, да се знае каква е тя, защото там има специфики, височина, лайсни и така нататък. След което идва вече време за лепене на плочките и е много важно какво лепило ще изберем. Аз предпочитам лепила от S1 нагоре. Сега ако става въпрос за фаянси, то ако не е широко форматен, може и по-нисък клас, но е хубаво да се подсигурим. След като дойде време за фугиране, трябва да е идеално чисто, обезпрашено, с прахосмокачка, да е идеално чиста фугата, да е измито, нещо, което много често се пропуска. То се отнася до избора на фугата. Ако на циментова основа, трябва да е от среден клас нагоре. Най-добре е да се спрем на ебоксидна фуга. Тя е доста по-скъпа от обикновените, но на циментова основа, но пък не е чак толкова висока цената. По-добре е да спестим примерно от нещо друго, отколкото от това, защото е изключително важно. Особено където има пилен ръб, даже почти задължителна. Също така нещо, което се пропуска понякога, е във вътрешните ъгли на банята да се поставя санитарен силикон. Особено при нови сгради, при които ще има слягане на плочите и така нататък, може да доведе до пуквания и даже до по-големи проблеми.